Златина, аз тебе съм те преглеждал 88-9 година. От тогава? От тогава. Какво бях ти казал тогава? Ми тогава ми беше казал, че имам проблеми с яечниците, изобщо с женските болести. Гениталии. Точно така се изрази. С гениталиите? Не, каза ми с яечниците. Да. Проблеми и разни други неща, ама вече не помня. Колко години след тая диагностика ти усети проблемите с яйчиците? 5-6 години. След 5 години? След 5-6 години, да. Значи 5 години преди ти да ги усетиш, аз съм ти казал заболяването. Точно, да. И какво излезе после? Ми излезе наяве. И след това излезе и операция. Отстрани ги? Да. След което започнаха болки ставите. Да. Не мога да стана, да седна, най-вече в тазовата част на болки. И тогава ми даде някакъв сироп и до ден днешен си ми е добре. Нямаш проблем? Нямам проблем. Добре. Твоя съпруг, Ицо, твоя съпруг имаше една кашлица. Не, какво беше? Не. Ти за него каза тогава бъбрици, да. А той каза, че нищо му няма. И бъбриците излязоха сега... Преди 3 години. Да, преди 3 години. Значи, направих тогава... една инфекция, без да ме боли абсолютно нищо, без да знам, че е такава 5 дена висока температура. Да. И то съвпадна с почивни дни. Като ми направиха изследвания, някаква инфекция на... Ети, нали тогава изпика и като викаш кръв, да, и тя два, тогава докторката пъти... му каза, че е минало много налеко. 2-3 пъти след така... повечко бира. Значи и при тебе диагнозата съм ти я казал няколко години преди да усетиш. Доста. Може би 10 години. Но и до ден днешен бъбрик ми е болял. Въобще не мога да преценя, че... Да. Докато не направиха изследванията да кажат, че това е някаква инфекция на бъбриците. Да. А бъбрика не се усеща, а де-факто е болен. Да, бъбрика, това е коварното. Бъбрика и черния дроб са органи, които не се усещат с болка, а в същото време създават сериозни проблеми. Си работят. Да. Добре. Друго не сме лекували? И... Кой беше с кашлицата? Не. С кашлицата ти нали говориш за съседа си Жорко? Да. Той имаше кашлица, нали така? Да. Той някаква алергична кашлица. Не можеха да му докажат изобщо от какво. Така. Имаше 5 на полицето. Правиха тестове, пигне. И тогава го изпратих при тебе. И като му дадохме билките? И ти му даде... Тия гадните билки? Горчивката. Да, гадост да се влъчи 3 дена като псе. Обаче сега не кашля. Оправи се. Изчисти се, да. Изчисти се, но каза, че няма да повтори. Но, е добре. Но наистина е добре. Да, той е даже е водил някакъв негов колега след това при тебе, ама... Добре. Еми, радвам се и много ти благодаря за това интервю, което